Първо се продължа да кажа добре дошли на всички. Благодаря ви за уважението, което проявихте към приемането на изложбата. Галина е слънчев човек и това се вижда по другите. Тук са едни пакет от впечатления, които ги е предполивала по нейния си начин. Няколко цифра. Прави впечатление посещението ни в Гърция на Герона, това, което виждате на Гърната. Другият цикъл, това е старите къщи на Слива. Нещо, което може да подчертая, е скъп спомен за всеки Сливен. Защото сградите, които този град е имал, и все още тук да ми се запазим. Говорим за едно слабо минало на града. Разбира се, ще видите и други нейни твърди и провокации, някои с рек, намек и закачка. Предполагам, че на всеки от вас ще му бъде най-малко приятно за известно време да прикарам в изложбата на САР. Благодаря за вниманието и добър час, Галя!